Добър вечер на всички. Благодаря, че отделихте от своето време за представянето на моята програма и програмата на моя екип. Ще ви представя 4-годишна програма за изпълнение. И още в началото подчертавам 4 годишна. Всичко, което е заложено в тази програма, ще бъде изпълнено за 4 години, с малки изключения, които ще се довършат в следващия мандат. Нас не ни трябват 1, 2, 3 мандата. Говорим за период от 4 години. Другото уточнение е, че всичко, което ще видите като начертани мероприятия, мерки, бяха започнати още 2017-2018 година. Това беше, много от тях бяха заложени 2019 година и между другото са едни от основните проблеми в момента на общината. И ако имахме време, съвсем отговорно заявявам, че към дата днешна тези проблеми, повечето от тях, щяха да бъдат решени. Имахме визитка, мисля, че не е нужно да се представям. Познаваме се с повечето от вас. Вървиме. Да, това беше предишната моята лична визитка. На тази визитка държа повече. Това е визитката на екипа. Това е визитката на тези хора, които за 8 години с общи усилия променихме града. И като казвам екипа, нямам предвид само администрацията. Ние бяхме в екип с благоевградчани. И ще дам най-яркия пример. Няма как да санираш 200 блока, ако нямаш подкрепата и енергията на своите съграждани. Спомняте си, че тогава с общи усилия, дето се казва, и администрацията не спеше, и хората не спяха, за да може да подготвим договорите, за да стигнем ето до тези картини. Над 85% санирахме от града. Повече няма да говоря за какво е било. Значи, вървиме напред и говориме какво ще правим от тук насетне, защото проблемите са много. Много и то много сериозно. Ще си позволя само едно леко отклонение, защото доста се представят като независими кандидати. Аз искам да благодаря на всичките тези над 4500 човека, които с подписа си подкрепиха моята кандидатура. И твърдя, че аз наистина съм независим кандидат. Защото в последно време в независим се вкарва едно друго съдържание. Няма как да си независим, когато търсиш или ти дават подкрепа от партия. Так категорично трябва да го кажа. Това означава ангажимент. И не го казвам с лошо. Но в един момент ти трябва да изпълняваш ангажименти или поети такива от тебе или към тебе. А когато пред града стоят такива сериозни проблеми за решаване, вярвайте ми, че не всеки път ангажиментите са в синхрон с интересите на града. В този смисъл мога да кажа и друго. Гарантирам ви, че ще съм кмет на всички благоевградчани. Без значение леви, десни, без значение на етнос, без значение на религия. Единственото, от което ще завися и ще имам зависимост, това е да защитаваме своите интереси, интересите на града. И, дето се казва, да се ловиме на работа, да ви представя това, което смятаме да направим тези 4 години. Акцентите, те са много мероприятия, много проекти. Но аз ще се спра само на някои основни, тези, които смятам за най-важни, а формата е напълно открит и може да се задават въпроси. Между другото, когато коментирам проблемите, идва и един друг резонен въпрос. Ами, добре, тези проблеми защо ги има и защо тези 8 години не бяха решени? Няма да бягам от нищо.
Когато коментирам проблемите, ще коментирам причините да ги има, след това решението, начина на решение и срока на решение. И тръгваме от най-важно – икономиката. Ниско конкурентни предприятия в Благоевград. Това е проблема с генериращи ниска добавена стойност. И тук идва ниското възнаграждение, високата безработица, от тук ниския стандарт на живот и миграцията на хора към по-развити райони. Предимно тези хора са млади хора, по този начин града се обезлюдява и остарява. Основният проблем, и тук мога да споря с колегите, кандидати, защото някакси се измества фокуса, но основният проблем на Благоевград е липса на индустриална зона в огромната си част. Ако ние изградим индустриална зона, този проблем в голямата си част ще бъде решен. Защо до 2018 година не можахме да изградим такава зона? Защото законодателството, критериите за кандидатстване в индустриални зони, това е националната компания, държавната компания, за да можеше една община да кандидатства, терена трябваше да бъде над, мисля, 350 или 400 декара, без значение. Ние, общината, няма такъв терен. Идваха много инвеститори. Това, дето се говори, инвеститорите са били гонени точно обратно в общината, Камелия е тук, Вълкова. Имаше хора, които само с това се занимаваха, като малки деца ги водят. Тук, там, така че да харесат терен. И винаги казваха, града е много хубав, млади хора, жив е града. Когато стигнеше до терена, имахме проблем. Така много хора отидаха в Петрич, отидаха в Кюстендил, отидаха в Дупница. Не бяхме допустими. Това е причината. И тогава, с усилията на други общини, аз опит го знам, защото бях член на управителния съвет на Сдружението на общините, започнахме да работим така, че общини като нас да бъдат допустими с по-малки терени. 2018 година, мисля, че беше, свалиха лимита, свалиха това ограничение и тогава общината много бързо, в рамките на няколко месеца, подготвихме документите и кандидатствахме с състезание над 40 общини. 2019 година, ако си спомняте, изпълнителният директор на индустриални зони, госпожа Тони Парес, дойде тук, където се казва на крака, и подписахме меморандум. Подписахме меморандум за изграждане на индустриалната зона. Това беше гаранция, че ние за 2 години, и ако върнем лентата 2019, тогава казахме, че ще изградим. За 2 години се изгражда тази зона и ето тези необходими 1500-2000 работни места нови. Това беше пътят. Защо не е извървян? Други трябва да отговарят. Към дата днешна вече имаме 2 възможности. Говоря за това е индустриалната зона, Черешовите градини, 115 декара и за да ще обърна много внимание на този въпрос. За да стане ясно на всички. 115 декара, едно. Терена граничи с подстанцията на Благоевград. На 500 метра няма и толкова, мисля, че 400 е пречиствателна станция. Има локален път, Е79, автомагистрала Струма. На всичко отгоре, тогава, към 2019 година, имахме становище, извоювахме това от НКЖИ, ЖП линията да направи отклонение така, че вътре да влизат влакови композиции. И не го казвам случайно. Един от компонентите, един от критериите да има индустриална зона, това е колкото може по-ниска да е себестойността на изграждането на такава зона. Защото тогава тя е по-привлекателна за инвеститора, тогава може да привлечеш инвеститор. В този случай нашата зона, колкото и малка да е може би една от най-благоприятните в страната. Цялата довеждаща инфраструктура я има. Сега имаме вече 2 възможности.
Едната е да изградиме с индустриални зони, а втората е да изградиме с собствени средства, като оператор на индустриалните зони, така както ни позволява закона за индустриални паркове и съответната стратегия с финансиране по ПВУ, с национално финансиране, да влизам в подробности. Важно, за 18 месеца може тази зона да бъде построена. И защото някои от вас могат да си мислят, добре, нали меморандум, ама това не означава нищо. За да не бъда голословен, ще ви кажа, че над 90% от индустриалните зони са построени по този начин, а община Симитли, защото винаги се дава за пример община Симитли, подписа 2 седмици след нас такъв меморандум. При тях зоната работи, при нас за тези 4 години, ако ви прави впечатление, никой не повдигна темата. Никой не повдигна темата. И тук въпросът е защо? 18 месеца решаваме по какъв начин. Дали с собствени средства, дали с еврофинансиране. Може да се построи, ако не, вървиме по пътя чрез партньорство с индустриални зони. И така необходимите 1500-2000 места ще ги има. И то тук има и друга подробност, друга възможност. Когато оператор е общината, ние може да селектираме инвеститора. Иначе казвам, може да поставим условия такива, че да са в защита и на общината, и на работниците, които работят. Защото има един друг проблем. Много от инвеститорите идват, но не всеки инвеститор, как да кажа, е добър. Работите заплати в едни случаи, аз съм имал такива случаи, и питам, добре, колко е заплата? 800 лева или 900 лева. Да, ама в страните, от които идвате, заплатата е 3000 евро. Примерно. Значи ние може да имаме възможност това нещо, когато ние сме собственици оператори, да го поставяме като условие. По някакъв механизъм. И искам да влизам в задочен спор, но все пак трябва да направим едно сравнение. Един сравнителен анализ на това, което предлагат другите. Индустриалната зона, която се прие 316 декара. По никакъв начин не казвам, че е лошо решение. Аз никога няма да се конфронтирам. Да, такова е виждането на сегашното ръководство. 316 декара, само че тази зона за по-малко от 6-7 години няма как да стане. И има обективни причини. Първо, смесена собственост. Тук сме 100% общинска собственост. Има частна, има общинска. Това задължително означава съдебни спорове. Нали? Ще мине през съда. Забавяме. Друго, няма довеждаща инфраструктура. Ако знаете къде е терена, то е с огромна денивелация. Това означава висока себестойност за изграждане на довеждаща инфраструктура, това означава висока себестойност за вътрешната инфраструктура. Иначе казано, оскъпява терена и той става вече неизгоден, неприемлив за инвеститора. Край на краищата, вижте, бизнеса има един Господ. И това са парите. Всеки в бизнеса работи за печалба. В този ред на мисли съм песимист и скептичен за въпросната зона, но нека, няма лошо, нека общината върви в тази посока. Другото, което се предлага, господин Байкушев го слушах, частни терени. Ами ние 8 години с тези частни терени имаме огромен опит. Имаме и това, което предлагат, имахме регистър на частните собственици. Абсолютно всичко. Само, че проблема е друг. Частният собственик определя цената. И когато няма общинска земя такава, има, най-образно казано, дефицит. Когато има дефицит, има спекула. Иначе казано, цените, които определят частните собственици, са такива, каквито те решат. Но те
не са изгодни за инвеститорите. И за да не връщам, да не споменаваме име на една фирма, която тук много се коментира кой, как и защо, ами над 2 години хората водеха преговори, за да достигнат до цена. Тази зона, която предлагаме, тя ще бъде с много, много ниска цена. Още тогава, по това време, имаше хора от Благоевград с бизнес, които в момента са си микли, включително и един инвеститор, който много скоро отиде там и беше така тема на медийни спекулации. Да не влизам в подробности. Това е първото нещо, което ще тръгнем да реализираме. Абсолютно необходимо, да не кажа жизнено необходимо за Благоевград. Не ми е ясно, не разбирам защо се избягва и не се приема вариант от останалите кандидати. Другото да не го коментирам за промишлени зони и така нататък. Пак отиваме, да не се връщаме, не може да се върнем 30 години назад какво е било. Имаше, но имаше и приватизация и така, ако започнем, ще стигнем до никъде. Важно е какво може да направим днес, тук и сега, за да решаваме ежедневните проблеми. Тази индустриална зона, между другото, може след това да се разшири и с пътя към изград, който да се изгради, да се разшири така, че да стигне до необходимите като декари, като територия, колкото е нужно. Другия важен проект, който всеки и тема, която я захващаме, между другото на тези две теми малко подробно се спра и после продължава много експедитивно, за да не ви отекчавам. Това е Парк Македония и изграждането на високотехнологичен парк. Ние сме го нарекли регионален център. Сега дали ще е хай-тех парк, дали ще е високотехнологичен парк, въпросът е тук да се привлечат производства, които генерират висока добавена стойност. Само че в момента това, което се предлага, има един много сериозен проблем. И пак не искам да изпадам в задочни спорове. На база опита давам съвет. Какво трябваше да се случи? Какво трябваше да се случи? Между другото, това стана. 2016 година го възстановихме за една година ремонт и тогава договорът беше с Министерство на отбраната, за да го прехвърлят на общината, трябваше да бъде само за обществени нужди, което означава, че проекта, който представяш, е за музей. Казват, нямаше черква. Не. В историческия комплекс беше включено и черква. Спортни зали и така нататък и така нататък. Това беше условието да се прехвърли на общината, за да тръгнем от тях. И след това започна една сага. И тук, защото много така всеки гледа от неговата и обяснява позицията от неговата гледна точка, и областния управител, лицето на господин Шушков и кмета Стоянов, можеха заедно да решат този проблем. Защото в момента ние сме в задънена улица. Това го твърдя категорично. Между другото, имаха 3 такива ситуации, които можеха да покажат как държава и община могат да решат проблема. Едното беше свлачището на Бачиново до никъде, другото беше моста на Полковник до никъде. Този случай е същото. В момента вървиме към съд. Защо? Питам защо. 6 години и половина ние работихме с над 6 правителства. Ма не само на ГЕРБ, за да кажа, че сме имали комфорта на ГЕРБ. И на Орешарски, и служебни на президента Плевнелиев, и служебно на президента Радев. Работихме така, че да се случи възстановяването. Какъв беше проблема? Държава и община, вместо да влизат в конфронтация, има си ред, по който да стане. И защото в момента се казва, да, ние имаме акт за общинска собственост, имаме строително разрешение, ще влеземе в съда и там ще го решиме, ще ви кажа какво ще се случи, като влеземе в съда. Общината ще изгуби.
делото. Защо? Защото реда е друг. Защото това са го правили много общини. Защо не вземем и почерпим опита от другите? Може да направите справка. И за да не гледаме много далече, погледнете в община Симитли. И вече община Симитли я даваме за пример. Реда е, за да промениш статута от терен, който е само за обществени нужди, връща се на Министерство на отбраната, оттам минава през Министерство на икономиката, Министерство на финансите и ако искаш да градиш някакъв парк, който да го дадеш на инвеститорите, тогава през индустриални зони националната компания това нещо се реализира. В момента твърдя, че няма инвеститор, който да дойде да построи нещо, което струва примерно за 20-30 милиона евро, при положение, че ти нямаш сигурност върху собствеността. Ето това първо трябва да го решиме и след това да вървиме напред за въпросния високотехнологичен парк. Да, това е бъдещето, да, това трябва да направим, но по начина, по който преди малко обясних, за да бъдем сигурни. И се връщам на първото. Държава и община, ръка за ръка. Ние сме били модел за това нещо. Държавата не е мащика. Сядат, разбират се, дето се казва не конфронтация областен кмет, ами ръка за ръка отиват в Министерството, премиер ако трябва и нещата се случват. Другото, което много бързо в общината трябва да и много стегнато да почне да се работи, това е по работата по усвояване на евросредства. В момента административният капацитет в този сектор е под всякаква критика, а ние не сме на прага на програмен период. Ние вече затваряме периоди, затваряме срокове, на дедлайн сме, дето се казва. Но тук няма да влизам в подробности. Отивам на друг проблем. Старая се да ги степенувам по важност. Инфраструктурата. И тук много бързо. Уличната инфраструктура. В момента това, което е с пътните настилки в Благоевград, мисля, че всички минавате, виждате за какво се случва. Изкърпване на уличната настилка за 7 дни. Значи в мишките пише за 3 дни. Тези, които са ги отпечатвали, са толкова, дето се казва надзор, че са решили малко да съкратят сроковете, за 7 дни вършиме работа. След това поетапно пълна рехабилитация, тротуари, асфалтова настилка. И минаваме към организация на движението. 2 кръгови, това е моя рисунка, 2 кръгови кръстовища на входа при Юзото на Димитър Солунски и на входа към квартал Струмско. И за двете кръстовища има изготвени идейни проекти. Не знам дали за единия няма работен проект. Решаване на транспортния достъп към квартал Грамада. Не е истина, да не кажа по-тежка дума, че подлеза не можеше да бъде изграден. При положение, че имаме строително разрешение. Ние имаме подписан договор с изпълнителя, който е одобрен от оперативната програма. 3 милиона се даваха безвъзмездно. До сега грамаждани нямаше да помнят, че имало бариера. А сега какво правим? Купуваме високотехнологични автобуси, които ще стоят на бариерата. Някакси трябва нещата да се правят едно след едно. Казвам подлеза, приемам и другото решение с надлез. Въпросът е, че това нещо е крайно време да бъде решено. Проблемите с паркирането. Всеки от нас, предполагам, сега като идваше, вижда каква е ситуацията с паркирането. 4 подземни и надземни паркинги. Единия в района на Пазара, там между другото,
от този новооткрития пазар беше идеята да се направи подземен паркинг с всичките други неща над него. Защо не се направи е друг въпрос. Има възможност все пак да се направи един паркинг, може би около 200-250 места. Разширение подземен и надземен правила на кончето, в момента където са репатрираните автомобили. Паркинг срещу площада до трезора, съществуващия, само че на няколко нива. И паркинг пред ПУЛС, болницата. Това решава до голяма степен проблема с паркирането. Тук забравих, че една от идеите е разширяване на Славянска до митрополит Димитър Рези, така че да отпуши трафика и от тази страна. И разбира се, да се изготви един генерален план за организацията на движението, който да урегулира всичките тези и да реши всичките тези проблеми. В инфраструктурата ВиК мрежата. ВиК мрежата, централна градска част, това беше заложено още 2019 година. Ние имаме работни проекти за 11 улици. От тях мисля, че по 6 са работени, 4 частично, 2 горе-долу цяли, но този проблем трябва да бъде решен генерално и тук финансирането трябва да се търси от държавата, така както между другото го бяхме направили и много общини получиха държавно финансиране, но при нас мисля, че държавата е още по-голям длъжник. Какво имам предвид? Заради това, че община Кресна не влезе в ВиК асоциацията, ние не можахме да направим консолидацията, по този начин не бяхме допустими по европрограмите, така че смятам, че тук заедно с правителството, което и да е, без значение, ще решиме този проблем. Около 96 милиона, мисля, че по спомени, че беше проекта в един 4 годишен период, поетапно, с фокус, с таргетни зони, да започне да се решава този проблем. Санирането. Продължаваме санирането. Сега, тук ще направя един коментар, който може би няма да се хареса на много и така може да съм и лошия вестоносец, но това, което се коментираше, че в Благоевград има заделени 50 милиона за саниране, не е така. Лимита е 50 милиона, което са две съвсем различни неща. Иначе казано, така както беше и преди санирането, всичко е на състезателен принцип. Значи ти се състезаваш, за да спечелиш санирането. 50 милиона ти е лимита, но може и 0 да усвоиш. И тук идва въпроса за това доколко качествено е обследването. Това е първото. И второто. Примерно тези по спомени, мисля, че бяха 80 проекта. Те няма как всички да спечелят. И какво се случва с средствата, които хората са дали за обследване. Идеята е общината да създаде един фонд, който тя да има водеща роля и да подпомага така, както го правихме преди. Да подпомага хората при обследване, при кандидатстване, дори нещо повече. Аз съм сигурен, че във времето ще намерим механизъм дали през фонда, през плана за възстановяване на устойчивост, дали през някой друг финансов инструмент, така че общината тези средства да ги възвръща и един вид обикновените хора да не плащат обследването. Ще видим, до 2-3 месеца ще излезе класирането, дано съм лош пророк. Така, зелена градска среда. Всички паркове трябва да бъдат рехабилитирани. Изграждането на нов
парк в квартал Освобождение на улица Дойран. Имаше 2300 квадрата, които бяха. Това го имахме като проект. Изграждане на нова детска градина. Мисля, че беше на улица Роден край. Не, парка беше 6 декара, а терена за детската градина беше 2300 декара. Изграждането на зелен пояс, първия ландшафтен проект, някъде тук го има, да. Това е на входа на Благоевград от южното, другото е към Струмско. Единият е 5400 квадрата, другия е 26857. Август 2019 беше заложено в програмата да се направи. Продължаваме с проектите, зелените проекти, които в момента може да се финансират по европроекти, около 2 милиона, и има едни 21 милиона, защото хванахме чистотата на въздуха, 21 милиона, които са директен бенефициент е Благоевград за монтиране на филтри, улавящи ФП4. Нещо много важно. Подсказвам се. Изграждане на приют за безстопанствени животни. Ние станахме нарицателно в България. Няма как, недопустимо е в момента в Благоевград един от главните проблеми, които коментираме, да са състоянието на улиците и проблема с бездомните кучета, безстопанствените. Само за 6 месеца този проблем може да се реши и да се изгради модерен, съвременен приют, отговарящ на всички изисквания в непрекъснат диалог с всички заинтересовани, така че да няма сърдити, дето се казва, а и друго, да се даде възможност и общината да помага на тези, които желаят да изградат частни приюти, разбира се, пак отговарящи на всички изисквания. Социална и демографска политика. Разширяване на всички социални услуги. Тук патронаж, задължително осигуряване на всички нуждаещи се от личен асистент. Всеки, който се е добрал до този проблем, знае за какво става въпрос. Ремонт на съществуващия старчески дом и изграждане на нов такъв в сградата на бившото майчин дом. Стимулиране на раждаемостта. Тук много бързо ще кажа, че критериите са ясни, като се увеличават финансовите стимули. И да кажем за трето дете да бъде 300 лева за родители с основно образование, 1650 лева за родители с средно образование и 3000 лева за родители с висше образование. Идеята е да се стимулират родители, които полагат грижи, децата да им са задължително обхванати от детски градини, училища и така нататък, и да се изрядни платци към общината. Образованието, няколко неща. Всички училища да минат на едносменен режим. Това, което го бяхме решили в огромна степен. 2019 година имахме много ясна програма и визия, имаше проекта, готовност, имаше проекти как да се решат, включително и проблема с езиковата и математическата гимназия. Значи, тези 4 години този проблем трябва да бъде решен. Оптимизация на районирането и електронен прием на децата първи клас. Тук ще хвана и темата за дуално обучение, защото така служиха колегите много модерно и с право, между другото, защото като говорим за бизнес, бизнесът не търси само терен. На него му трябва и работна ръка. Тази работна ръка трябва да е образована, тя трябва да отговаря на нуждите на бизнеса. Затова трябва да се насочим към програми, между другото, които има от 2015 и 2016 година. Мисля, че МОН има програма за
развитие на IT специалисти. Както казваше един от тези предприемачи в IT сектора, ние трябва да търсим и да хванем децата от малко. В студент вече е късно. Така че фокуса към дуалното, професионалното обучение, да, програми специални, професионално обучение, което гарантира заетост и конкурентна способност, да е съобразено с нуждите на бизнеса. Но тук примерът винаги се дава с Ваником. Между другото, ние с електротехникума тръгваме в тая посока и механото. Там са едни от първите проекти в България, направени с лаборатории, така че децата хем дучат, хем да се чувстват в реална работна среда. Защото това е много важно. Това е много важно, да свикнем. Но едно нещо пропускат колеги. Има законодателни пречки, така да го кажа, които трябва да бъдат решени. Когато има дуално обучение, работодателя трябва да плаща 80% от минималната работна заплата. Тези неща трябва да се оптимизират, да се синхронизират и тогава вече и бизнес, и образование, и община ще върват в една посока, когато интересът е общ. Детска градина казах и за училищата, защото като имаме представители и учители, училищата, подобряване на материалната база, няма да влизам подробности. Това сме го правили и винаги продължаваме да го правиме. Пълен съпорт на училищните ръководства. Култура, спорт, туризъм, много набързо. Култура. Да се върнем там, където бяхме. Връщане на всички фестивали. Категорично. Туризъм. Квартала, развитие на зоната, но не просто да хвърляме едни обещания, а квартала такъв, какъвто трябва да бъде. Ако се върнете в годините назад, узаконихме първо сградите в Бодрус, след това имаше едни процедури за продажба на парцели, така че тази местност да се развива планомерно. И е много важно ангажимент на общината, за да може и инвеститорите да имат интерес, действително да инвестират средства, е пътя до Бодрус да бъде рехабилитиран и да бъде в състояние такова, каквото би трябвало да е. В спорта, изграждане на проекта Спортен Благоевград, това е в местността Ягоденица, до Струма, от страната на метро, магистралата. Около 42-3 декара по спомени беше. Стадион, лекоатлетическа писта, защото такава няма и е проблем за клубовете. Тенис кортове, баскетболни игри, ще възстановителен център. И отивам на една тема, която няма как да не я зачекна. Пирин в момента общински, в Пирин с професионално ръководство, менеджери, солиден спонсор, който има съпорта на общината и ангажиментите на общината, такива, каквито са били винаги. В инфраструктурата. Изграждане на терени, козирка, осветление, това е нещо, което може да го направим. Между другото, не знам дали тук има родители, това, което се случва в момента в Рилци на терените е безобразие. Ти да сменяш настилката с изкуствена настилка, при положение, че в страните, които сочим вече план въобще, това след 2-3 години децата с глезени колена, но това е друга тема. Значи пирим в тази посока. Няма да избягам и от темата за селата, защото тук виждах, имаше и кандидат кметове. Селата, вече не селата, а новите квартали на Благоевград. Благоевград няма села. Селата са по-хубави от кварталите. Много млади хора се насочват към да живеят там и то е обяснимо. Има къде да си гледат децата, спокойно е. В този ред на мисли ние трябва да много ясно
и много бързо да реагираме и селата да ги пригодиме така, че да отговарят на изискванията на тези млади хора. Това означава улична инфраструктура, това означава ВиК, това означава детски площадки. Дай Боже, понякъде се разраснат достатъчно и детски градини, и училища. Това е перспективата на... И разбира се, в непрекъснат диалог с кметските наместници. Това, което е проблем на повечето от селата, прочистване на дерета и така нататък, само че няма да влизам в тези вече малко бикобизми, ще направим друго. Не просто един бюджет на селото, а това, което е необходимо като мерки, защитават се една програма и се финансира така, че те да решат кой, как и къде да се насочат средства. И последва администрацията, оптимизация на администрацията. Категорично, задължително. Като казвам оптимизация, нямам предвид да си уволнят хора. Просто трябва да се види кой, какво може, на каква позиция и другото. Задължително повишаване на административния капацитет. Задължително. Разбира се, разширяване обхвата на електронните услуги и прозрачност при решенията. Тук няма да избягаме от темата корупция, защото годините се хвърлят на много твърдения и много лъжи. Всичко беше проверено. Видя се, че общината в онези години, защото има констатации на АДФИ и всички органи, е работила абсолютно професионално, спазвайки всички правила и закони. И тук ще направя една друга вметка, защото ще говоря за екип. Аз идвам с готов екип. Екип, който всички вие познавате, екип, който в годините е доказал, че може да работи. И тъй като винаги имало от тези, които са опозиция, твърдения и така нататък, аз ще предложа нещо по-различно, което между другото съм го правил, но никой не е, просто не се знаеше, не съм давал гласност. Ще създам сектор правно-административно обслужване с заместник-кмет. И ще поканя, примерно, използвам случая, господин Байкушев да стане заместник-кмет, за да се гарантира и да спреме всякакви обвинения. Така че това мислиме да направиме следващите 4 години, разбира се, с подкрепата на всички вас, благоевградчани. Ако имате въпроси, форматът е напълно открит, така че съм на ваше разположение. Много от нещата, които са в книжката пред вас, просто нямаше как да бъдат казани, защото ще е необходимо много време. Има и друга възможност. Има имейл адрес. Програмата е абсолютно отворена за надграждане, така че надявам се с общи усилия да работим така, че Благоевград да стане едно по-хубаво, по-добро място за живот и да се върне там, където има мястото. Първите редици. Благодаря.